Здравейте, уважаеми зрители на Билан Би Спорт ТВ. Включваме се на живо от залата на Първа езикова гимназия във Варна, където ще ви предадем и най-интересният двобой, един от най-интересните в този кръг, тъй като първия вече завърши, след малко за него обаче, между съставите на Спартак Варна в новия си много фюжен екип по идея на президента Росен Добрев. Бяло и тъмно-сиво, норвежко сило бих казал. Срещу тях състава на Чардафон Габрово в традиционно зелено и бяло. Седи на тази среща Мален Белов от Добрич, Галин Караджов, Горна Оряховица, делегат на Българска федерация хамбал, Виктор Найденов също от Добрич. Аз съм Красимир Николов, а мой гост коментатор днес отново ще бъде президента на Соколите Росен Добрев. Искам първо да кажа, че са спазени абсолютно всички противоепидемични мерки. Няма публика в залата. Виждате, разстоянието между съдийската маса и двете резервни скамейки са на необходимата дистанция. Осветлението също е добро. Гост коментатора също е на две седалки от мен, така че всичко е спазено. Ето и главните действащи лица в тази среща, която е от седмия кръг на А-републиканската хамбална група. Гостите от Чардафон Габрово с номер 3 Росен Колев, номер 4 Даниел Димитров, 5 Павел Данаилов, номер 7 Георги Асенов, 11 Станислав Йорданов, номер 16 Пенчо Пенчев, 17 Роберто Тодоров, 23 Валентин Робов, 26 Пламен Иванов, опитният вратар, който е пазил и за шампионския тим на Локомотив, 44 Денислав Събев, 55 Кристиян Колев, 69 Павел Борев и номер 71 другия вратар Мартин Тинчев. Старши треньор на отбора Христо Йорданов. Домакините от Спартак Варна. С номер 1 Емилиан Стефанов, един от вратарите. 4 Живко Димов. 6 Любомир Митков. 7 Мартин Тодоров. 8 Евгений Пантелеев. 9 Милен Жеков. 10 капитана Георги Стоянов. 11 Димитър Стоянов. Номер 13 Здравко Славов. 16 втория вратар Николай Петров. 19 Александър Николов. И с номер 99 Живко Тодоров. Наставник на Спартак Веселин Станков. Сега на терена ще излязат и двамата съдии. Младен Белов, казахме, от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица. Традиционният поздрав между двата отбора. Искам да кажа, че са дезинфектирани и двата отбора в момента, да, затова си подават и ръка. Изобщо всички мерки са спазени. Надявам се и съставите да ни покажат най-доброто, на което са способни в това, бих казал, дерби на седмия кръг в мъжкото ни хандбално първенство. Започвам с резултата от другия матч, който се игра днес. Локомотив Горна Оряховица устъпи като домакин на 8 Ловеч с 26-30 на полувремето 12-14, така че битката на върха се завързва и 8 вече е едноличен с 10 точки лидер. Една интересна среща и в женското първенство. Шампионките от Бък и Габрово устъпиха като домакини на Свиленград с 23-24. А сега да се съсредоточим върху това, което ще се случи в спортната зала на Първа езикова гимназия, и давам думата на нашия гост коментатор Росен Добрев да сподели своите очаквания за този двобой и да коментира и резултата от другия. Здравейте на телевизионните зрители на телевизия B1 B-Sport. Надявам се, че се получи едно истинско дерби по една проста причина, че в двата състава има кадрови проблеми. Както знаете, и нас не ни подмина коронавируса. Имаме трима човека, които са болни. Но пожелавам на момчетата бързо възстановяване. Радостното, че останалите са на крака и има възможност да вземат участие в този матч. Виждаме, че и в Габрово отбора на Чардафон не е в пълен състав. Така че се надявам да стане един хубав матч и нашия отбор да победи. А за другия матч? За матча между Локомотив Горна и 8. Лично мен ме изненада резултата, особено след като и Горна Оряховица са домакини. Знаете, че тяхната зала е по-малка, по-тясна и там винаги се изразняват възможностите. Но резултата е такъв, какъвто както е завършил. Отбора на Ловеч показва добри игри от миналия сезон, така че отбора на Чардафон поведи с гол на Росен Колев. Сега
Домакините от Спартак имат възможност да изразмислят след 7 метра ухвърляне и двуминутно наказание. Това е по новите правила. Нямат абсолютно никакъв право състезателя да е в движение и да пречи на противникове състезател в нападение. Гол на Живко Димов и резултата е изравнен 1-1. Благодаря на Росен Добрев. Той има също така и организационни задачи, но когато, разбирам се, има възможност, ще помагне с коментара. Равенство 1-1 след една минута игра. Росен Колев откри за Чардафона. Живко Димов от 7-метровата линия успя да изравни. Както чухте, проблеми и в двата отбора. Възможност сега за бърза контра на домакините. Малко се позабавиха, да видим дали ще успеят крайна сметка. Виждам, че Веселин Станков е принуден да даде шанси на някои от младите момчета. Отсъства така. Просто няма избор, да? Радо се чуи, че в нашата школа продължава да ражда таланти и се включат успешно и в първи отбор. Така, видяхме ги в предишния двобой. Доста добре се включиха юношите на Спартак, така че има бъдеще. Сега тези, които започват да проследим тази атака на домакините. Завършена. Втори гол на Живко Димов, номер 4. Спартак повежда в резултата 2-1. Останалите за домакините са капитана Георги Стоянов с номер 10, 7 е Мартин Тодоров, с номер 13 Здравко Славо, 19 Александър Николов и с номер 9 Милен Жеков. За Чардафон започват, освен голмайстора Росен Колев, опитният вратар Пламен Иванов, с номер 11 Станислав Йорданов. Да видим сега тази атака на гостите, не стигна до успех. Отново сарийски сигнал. Продължава атаката на Чардафон. И отново Росен Колев този път не успя да направи най-добрия удар и топката напуска очертанията на терена, така че възможност за Спартак да дръпне с още един гол напред. Здравко Славов сега. Агресивна защита от страна на Чардафон, на Росен Колев има предвид. Добро спасяване сега, хубав шут на Колев, но Пламен Иванов успява да косне топката и тя срещна градата. Възможност сега за Чардафон и Павел Бобев изравнява резултата 2-2 в тази четвърта минута. Не виждам Христо Йорданов на резервната скамейка. Наказан е и не може да води матч. Още един проблем за гости от Чардафон. Трябва да се справят без своя наставник, който е тук в морската столица, но заради наказание няма право да присъства на резервната скамейка. Да видим как ще се оправят и без него. Равенство 2-2. Интересно започва тази среща. И двата отбора са актив с по 4 точки, но да кажем, че Спартак има доста срещи. Две по-малко пропусна заради отказа на НСА. Сега отбелязваме гол за Мартин Тодоров. 3-2 за Спартак. Отложи мача си от предния кръг от честия, гостуването си на 8 Ловеч, така че има срещи в резерв. 4 точки. Чардафон също е с 4. Начало, както разбрахте, с днешната победа вече е в състава на 8. С 10 точки, следваме Локомотив Горна с 8 е с 10. Локомотив Горна с 8, толкова има и Шумен. С 6 точки е състава на Пирин Гоце Делчев. А съставите на... Сега добро спасяване на Николай Петров, на Чардафон и на Спартак. И на Асти Хаскол с по 4, по 2 има Доброжил, Локомотив Мездра и с на последното място без актив е състава на Левски. Добро спасяване от сина на Пламен Янов. Бе напуснал вратата си, възможно за белите. Добра игра в защита на Росен Колев. Метро отвърне. Видаме, че са вдигнали пасив и Георги Стоянов, капитана, пое отговорността и прави резултата 4-2 за Спартак. 5 минути от началото на тази среща. А виждам, че състава на Габрово вече е в пълен състав. Да, 6 човека успяха до някъде да се възползват. Дръпнаха напред с 4-2. Няма лесни двобои.
ясно, особено от Чардафон в последните години. Правят много зрелищни сблъсъци със състава на Спартак. И за купата доста големи битки. А и миналата година така спора за бронзовите медали. И в по-миналото първенство изобщо. Но сега кадрови проблеми и в двата тима. Росен Колев опита се сега технично. Нарушение на Александър Николов и 7 метра ухвърляне за гостуващия тим. Първи жълт картон за младия Александър Николов от домакините. Да видим кой ще изпълни. От пейката се появява Денислав Събев с номер 44. Да видим Николай Петров. Да, има пристъпване на линията, но и спасяване на вратаря, така че зелените пропуснаха да стопят част от пасива си. Постепенно нападение на домакините. Виждаме сега и индивидуална инструктаж на Веселин Станков към капитана Стоянов, който в отсъствието на Данчо Попов е лидера на отбора. Важни точки за Спартак, за поддържа дистанцията до първите 4 тима. Предстои благоприятна програма за домакините. Сега отново Здравко Славов. Първи гол за него и петия за Спартак. 7 минути от началото на срещата. Спартак срещу Чардафон 5-2. Ако не се лъжа, Росен Добрев ще ни поправи. Предстоят освен това домакинство още на Локомотив Горна и на Добруджа, поредни. А отложения матч с 8, кога? Е насрочен. Предполагам, че декември месец ще го изиграеме. Не мога да ви кажа. Все така трябва да се произнесе спортно-техническата комисия по случая. За съжаление, и ние не искахме, но виждате, че това е единствения път, за да се завърши първенствата, иначе няма по какъв начин да се случат нещата. Иначе не очакваме едно абсолютно дълго първенство, което няма никакъв... Може да се стигне и до август месец дори да играем мачовете си. 2 минути наказание сега за Живко Димов и 7 метра отхвърляне за състава на Чардафон. След това ще продължим темата, дали трябва да има локдаун или не. Отлично спасяване на Николай Петров. Ударът бе на Павел Данаилов. Използвам случая, че днес министър на младежта и спорта Красен Кралев бе в морската столица за маратона на традиционния на Варна и доколкото успях да видя, мисля, че успя да си поговориш с него. Той също сподели, че се опитат всичко възможно да запазят спортовете да доиграят поне есения полусезон. Да, ние си говорихме, знаете, че на Българска федерация хандбол и предстоят едни изключително важни и отговорни домакинства, които за радост на България и на Варна се случиха. Говорихме във връзка с организацията, това, че януари месец първенството отпадна и се помести за август, че наново като федерация трябва да правим организацията на всичко абсолютно. И ни предстои много работа, но всичко е свързано с дейността на федерацията, което ни предстои, включително и за спазване на мерките и епидемиологичните. Да припомня, че освен това европейско първенство за юноши, което бе преместено за месец август в Дворец на културата и спорта, надявам се отново в ефира на Биоамби. Естествено, както и в ефира и на Биоамби ще бъдат и европейско плажен хамбъл за телевизиите в България. Това нещо всичкото ще се бъде излъчено от телевизии от цял свят с европейско плажен хамбъл, така че една голяма реклама за България и за нашия град. Много натварено юли и август. Ще успеете ли да се справите? Ами, което го е страх от мечки, не ходи в гората. Мисля, че вече проведахме една онлайн работна среща с Европейската хандболна федерация и проведахме вече две онлайн срещи с работната група, които сме в локалния организационен комитет.
Всички, с които сме говорили, изказват желанието си да помогнат с организацията. Това е един наистина огромен престиж за българския спорт и в частност хандбала, защото и публиката, и всички хора ще се докоснат до едно изключително европейско ниво. Бих казал и световно. Както знаете, аз съм казал, от Париж плажния хандбал става олимпийски спорт. В Токио ще бъде демонстрацията и от Париж вече ще е официално приет като член за Международния олимпийски комитет като разновидност на хандбал. Така, само да уточним, при прекъсването 10-та минута, 6 на 2 за Спартак срещу Чардафон. Наистина интересна 2021 година предстои в така хандбалната столица, ако мога на река поне за следващата година, Варна. Плажен хандбал, разбрахте, и европейското също. Миналата година също така отлична оценка, доколкото разбрах, получи Организационния комитет за девойките, което се проведе отново в двореца в нашия ефир. Ами, не само за девойките, и за предишното първенство, и за първото, което беше пилотен проект на Европейската хандбална федерация. Това беше голямо напрежение на Варна. Ние като организационен комитет, като федерация, което преживяхме по една проста причина, че това се случва за пръв път. Още тогава ние получихме една отлична оценка и България беше на първо място от организация от четирите държави, което по едно и също време се организира. Разбира се, вече натрупихме и опит. Девойките мина по мед и масло. Затова пак ще се върна към думите на президента на ХЕД, господин Видерер, че ни дават те първенства по две причини. Едно, че ние сме доказали като опитен организатор, и второто, което мисля, че и най-важното е, че искаме да продължим да се развиваме. Да, наистина. При някои от прекъсванията ще продължим тази тема. Сега обаче се връщаме на терена, където Живко Димов бележи третия си гол и седми за Спартак. 7 на 2, 12 минути от началото на двобоя. Така добре започнаха сърмително гостите от Чардафон, но да взеха си и прекъсване, въпреки че го няма техния наставник Христо Йордонов заради наказание на пейката. Напоследък обаче атаките им нещо не се получава. Добра защита от страна на варненци и последните няколко минути все още не успява да преодолеят стабилния в този матч Николай Петров, който и сега много добре застана. Скъси ъгъла и дава възможност на своите съборници още повече да увеличат преднината. Много хитро изпълнение на Георги Стоянов. Трети гол за капитана на варненци. 8 на 2. И мисля, че макар и твърде рано, още сме в средата на първото полувреме, но Спартак дава заявка така за един успех и то убедителен. Отбора на Чардафон, ако си говорим за ниво на първенството тази година, като че ли по-ровно стоено след отказването на Локомотив? Да, Локомотив се отказаха, но отидаха в Шумен. И това е една от голяма част от тях. Но като първенство наистина става много ровно стоено, което плюс за нашия, за българския хандбал. Всеки има шанс. Нищо няма да се знае до края. Както знаете, няма да има плейофи. Но всеки може да загуби. Както ние загубихме и от Шумен, и от Пирин. Всеки един отбор може да загуби. Още повече ще се става епидемична обстановка. Но сега знаем в кой отбор ще има случай. Просто ситуацията е така, че интересно ще бъде първенството до края за разпределение на медалите. Да, казахме два от отборите, които сега поне имат добър точков актив. Локомотив Горна, 8, споменахме и Шумен, също и Пирин, Гоце Делчев. Може ли да причислим и Чардафон към тези, които се борят за призовите? Да, разбира се. Макар че и при тях настъпиха доста промени. Отказали се и Христо Йорданов се отказа, и Димитър Петков. Те си имат клас, състезатели, имат и попълнения. Въпросът, пак казвам, вече може би не е чисто хамбален, ами е чисто здравословен, кой ще оцелее до края. Гледна точка на това, колко състезатели ще има заразени, кои ще бъдат заразени.
Отбелязваме сега попадение на Станислав Йорданов. Четвърто за гостите, които върнаха две попадения. 8 на 4 в средата на това първо полувреме, 15-та минута. Така леко отпускане, като учили в редиците на домакините. Добро спасяване сега на Пламен Иванов. След този хълбочен изстрел на Георги Стоянов. Ако завършим темата с първенството, може ли да кажем, че така Асти Хасково, новаците от Мездра и Левски и може би Добруджа, който тази година по обективни причини няма да се намеси в битката? Ами, това ви казвам, отбора на Хасково е вече с 4 точки, отбора на Мездра и той е с 2, така че първенството е наистина интересно и това може да радва само и феновете. Другия въпрос, нали, качеството на играта. Че още не сме достигнали това ниво, но това ниво да се достигне, трябва абсолютно всички отбори да станат професионални. Знаете, момчетата и работят, хандболът ни е първата опция, но поне се стараеме да запазиме състезателите в България, за да ходят в чужбина да работят. Продължително атака на домакините от Спартак. Виждам, че двамата съдии Белов и Караджов са вдигнали вече пасив. В последния момент обаче Здравко Славов отбеляза втория си гол и прави резултата. 9 на 4 за домакините срещу Чардафон. Минутата е 16-та. Още е доста време. Един сравнително средна резултатност. Спомена, че няма да има плейоф и това по-интересна формула ли? Не, за мен винаги плейофите са били интересни, но това нещо не е първо го взема, защото отборите бяха 11. Имаше възможност да бъдат 12. Може би решението на не сега в последния момент обърка плановите на федерацията. Ако бяхме пак 10 отбора, ще да има плейофи, но в сегашната ситуация разберете го, всички да го разберат, че е неясно кога ще свърши първенството, а кога ще започнат и плейофите. И затова нали се взе решение да се оставя в този вариант. Още повече януари месец се очертаваше да е много натварен. Да, отпадна европейското първенство, но в същото време имаме европейска квалификация за мъже. След това имаме април месец световна купа пак за мъже. И това всичкото е... Сега фалф нападение отсъда на Георги Стоянов. Да, разбрахте, че няма да има плейоф и това означава, че класиралите се след редовния сезон на първите 4 места по същия начин, първи, четвърти, втори, трети. Не, плейоф няма да има. Той, който се е класирал, така остава и крайното класиране. За съжаление, това е в момента ситуация, макар че с тези изравнени от възможности на отборите ще да стане наистина много интересно с плейофи. Така, абсолютно, но пък сега, както кажа, всеки може да загуби от всеки. Сега, мисля, че не е преминала гол-линята. Да, точно така, няма попадение. Остава резултата 9 на 4. Така че всичко ще се решава. Сега едно страхотно изпълнение на Здравко Славов. Не спасяемо в горния ляв ъгъл. 2-минутно наказание на Павел Данаилов. Трети гол и за Славов. 10 на 4. 12 минути преди края на първото полувреме. Доколкото разбрах за симулация от съдия на това нарушение. Много строги са вече правилата. Виждате, даже да трябва да внимават реферите. Един от най-опитни са Младен Белов и Галин Караджов. Така че всяка една симулация или опит за заблуда на съдиите вече се наказва. Видяхте сега случая. 2 минути наказание за Чардафон. Говорихме за съдии. Да кажем, че още един престижен наряд за една от топ двойките ни, Дойчинов и Горецов. Да, те и двете съдийски двойки получиха наряди. За втория по сила клубен турнир Европейската купа, а другия за националните отбори. Квалификация за европейско първенство. Еми, да. Съжаление, нашите делегати в момента не могат да ходят на големи първенства. Тук е, може би, момента да съобщя, че Михаил Башев получи
наряд за световното първенство в Египет. Така че България ще бъде представена от от чисто хандболно естество. Той ще е делегат на Българската федерация хандбол на световното първенство, което наистина е голям успех. Да, наистина си е признание. 11 на 5 за Спартак след тази груба грешка на Чардафон в защита. 20-та минута, 10 до края. Така, поддържат един аванс от 5-6 попадения домакините. Да видим Чардафон дали ще има сили да... Сега много технично изпълнение успя технично да прехвърли с много ефикасно изпълнение. Станислав Йорданов, втори гол за него, 11 на 6. Сега младия Николов, обаче тук бе надигран от опитния вратар Пламен Иванов. Много добре застана. Вече пълен състав, състава на Чардафон. Да видим дали ще успеят до края на полувремето. Има 10 минути на разположение да се върнат в матча. Дали ще им позволят пак техните съперници, отделен въпрос. Но с оглед на отсъстващи в двата тима, се налага... Правят рокади в движение. Отново технично изпълнение. И отново по същия начин бе прехвърлен Николай Петров. Този път попадението е на Павел Данилов. 11 на 7. Два поредни гола за Чардафон. И реакция веднага от Веселин Станков. Треньора на Спартак взима правото си на прекъсване след като неговите възпитаници инкасираха две поредни попадения, които вдигнаха явно градуса и самочувствието на гостите от Чардафон и виждам, че се върна настроението в техния лагер. Сега без треньора се сами се надъхват и те. 9 минути, малко повече до края на тази първа част. Спартак Варна срещу Чардафон Габрово, 11 на 7. Пряко в ефира на B1B Sport TV. Срещата от седмия кръг на републиканската хандбална група. Още веднъж да повторя за тези по-късно от вас, които са се включили директно в нашия ефир, че е по-рано днес Локомотив Горна Оряховица отстъпи на 8 Ловеч като домакин с 26 на 30 в дербито на женското хандбално първенство. Шампионките от Баки Габрово бяха надиграни, сюрпризирани от дома от Свиленград с 24 на 23, така че и при жените, където макар че имаме само 6 отбора, и там е интересно и завързано. Видим сега какви корекции е внесъл Веселин Станков в играта на домакините от Спартак. Виждам, че няма промени. Славов с 13, 9 Джеков, 19 Николов, 10 капитана Стоянов, 4 Живко Димов и номер 7 Мартин Тодоров. Няма промени в състава на Чардафон. Трудно се играе, когато тренерът ти не е на пейката, да може да дава указания да коригира. Така че още един минус за Чардафон. Но при това габровци до момента не се предават. Здравко Славов сега. Добре се набра, стрелено Пламен Иванов опит. Опита си е опит и много добро заставане. Добра игра сега на Росен Колев. Забави, имаше възможност тук в разредената защита на гостя да атакуват варненци. Не се получи. Георги Стоянов сега на върха на атаката на Спартак. Без задържан от високия Робов. Но той е близо 2 метра. Играч с номер 23 за Чардафон. Технично изпълнение на Мартин Тодоров. Пусна топката зад гърба си за Мене Жеков. Той обаче не очакваше такъв развой на събитията и не успя да я обладее. Сега отново много добро включване от по време на лявото крило на номер 11 Станислав Йорданов. Трети пореден гол за Чардафон. 11 на 8 и предината от 6 гола за Спартак. Мена Малена само на 3. Домакините не са отбелязали вече четвърта минута гол. Този път с помощта и наградата между вратаря Георги Стоянов се нагърби и отбеляза четвъртия си гол. 12 за Спартак.
Като че ли отново старата слабост на приливи и отливи? Или? Да, може би като настъпи умората. Той не е най-големият проблем психологическия. Аз винаги съм казал, момчетата може би имаме най-балансирания отбор, най-перспективния, с възможности, но в крайна сметка психиката, това е един изключително важен момент във всеки един спорт, особено в колективния. Трябва да се дойде момент. Винаги съм казал, търпение и съм сигурен, че ще дойде и там много скоро. Да, истина, по-важно е, че се работи правилно в състава на Спартак. Функционира школата. Надявам се да идват и таланти от домовете. Отново по лявото крило. Там не се явява Ахилесовата пета на домакините. Усетиха тази слабост. И сега чрез втория гол на Росен Колев отново връщат интригата с 12 на 9. Три гола разлика. И видим сега Спартак как ще отговори на това предизвикателство. Здравко Славов на няколко пъти с хубави пробиви. Сега пред центъра няма как да стане там. 9 метра ухвърляне за Спартак. Малко повече от 5 минути до края на тази първа част. Спартак срещу Чардафон 12 на 9. Все още са в играта гостите. Този път града. По-високо дигна топката Георги Стоянов. Но трябва да обележим и добрите прояви на изключително опитния Пламен Иванов. Който заедно с Виктор Симеонов от 8 мисля, че са най-възрастните играчи в първенството. Да. И отново технично този път Данил Димитров. Последните 5 гола за Чардафон са по един и същи начин. С технични прехвърлящи удари не залагат на силата на техниката. Много бързо обаче сега Здравко Славов възстановява се тук като четвърти гол за него. 13 на 10. Аз поне не съм наблюдал до сега така да бъде надиграван на защитата на Спартак, но явно Чардафон научкаха ваксата. 26-та минута, 13 на 10. Сигурно докосване, Росен Колев успява да отбележи. Имаше сигнал преди това. Са отсерени и сега ще продължи атаката на гостите. Скърне от 9-я метър. Опитват се да ротират и играчите сами, без треньор. Грешка сега на Росен Колев, но засуетиха се там домакините и можеха да проведат контра. Топката обаче отново владение на Чардафон. Този път много мощен шут на Колев, но градата помогна на Николай Петров. Спартак е един от малкото отбори с трима равностойни вратари, обаче отсъства сега Ерсин Хюсин. Живко Димов, добро спасяване на Пламен Иванов. Очакваше, може би, изстрел в своя десен ъгъл и се намеси добре. Възможност за габровци сега отново да стопят до 2 гола предината на своя съперник. 6-0 отбраната на Спартак. Добра позиция търсят изстрелба, но много Данилов. Като че ли взеха мерки тук варненци по лявото крило, но сега пък бе оставен непокрит. Но какъв пропуск за играча с номер 16. Пенчо Пенчев пропусна от чиста ситуация. И Милен Жеков бележи първия си гол от младите играчи. Аплодиран сега от президента Росен Добрев. Прави резултата 14 на 10 и отново ще има наказание. И то отново е за номер 5, Павел Данаилов. Понеже в гърба изблъска състезателя, се справи това, го изчистиха в Европейската хандбална федерация. По една проста причина, че когато
състезател, подготвен за стрелба, е с единия си крак пребутан и страдат много тежки контузии. Напълно нормално да бъдат, да бъде изгонен. Преди малко видяхме и като че ли за симулация имаш наказание, много по-строги вече. Да, да. Това са също изисквания, които... Това е опит за симулативна игра, за подвеждане на съдиите. Нов гол на Росен Колев, трети. 14 на 11. Виждате каква размяна. Напоследък разликата се запази около 3 гола в полза на домакините. Дали ще бъде тя такава. 2 минути до края на това първо полувреме, което можем да кажем, че оставаме доволни. Здрав матч правят Спартак и Чардафон. По традиция, както казах, сблъсъците между тях са много оспорвани. Сега една наивна грешка, възможно за Чардафон. И без проблеми. Станислав Йорданов бе и четвъртия си гол. Разликата отново е само две попадения. 14 на 12. Да видим сега какво ще измислят варенци при тази си атака. Със сигурност би трябвало да я завършат успешно, тъй като съперника вече в последните секунди ще има възможност да се доближи само до един гол. Георги Стоянов тръгва на самостоятелен пробив и бе фаулиран. Не видях кой точно извърши нарушението, но 7 метра ухвърляне за домакините. Живко Димов ще застане и тук традиционния вратарска рокада традиционна. При изпълнението на 7 метровите удари влиза младия Мартин Тинчев. Срещу него Живко Димов. Да видим дали ще има проблем с помощта на градата. Пети гол за Живко Димов. 15 на 12. Влизаме в последната минута на тази първа част. С няколко думи първото полувреме, коментара. Равностоен матч. Добри изяви на двамата вратари. Може би отбора на Спартак допусна няколко грешки, които вместо да натрупа аванс, позволи на отбора на Габро да стопи пасив от 6 гола до 3. Дано последните 30 секунди Спартак отново се умее да... Видяхме сирийски сигнал. Пропуснаха шанса домакините. Дали ще имат възможност сега Чардафон. По-малко 10 секунди успяха по някакъв начин да забавят нападението. Няма да имат, може би, време за удар. Колев. Самостоятелна атака. И бележи с сирената. Да видим дали ще бъде зачетено това попадение. Зачетене. 15 на 13. Много важен гол за състава на Чардафон и то в важен психологически момент в последната секунда и така първото полувреме приключва при резултат 15 на 13. Спартак води на Чардафон, но интригата остава и за второто полувреме. След като видите най-интересните моменти от тази първа част, следва прекъсване. Отново ще се върнем в залата на Първа езика гимназия, за да проследим и втората част на този сблъсък от седмия кръг на републиканската хандбална група при мъжете.